А това са млади асмички, черен отел, който е ръсен само с масло от ним. Два пъти съм го расил. По принцип отелът е доста издръжливо грозде, не боледува, но това имаше цикади, лозова цикада, и се наложи да го напръскам, за да запазя листата му. Те пак имат някаква вреда, ето тези петна, които се получават. Това е болест, която се разнася от лозовата цикада. Но отела, за разлика от другите сортове, той е директен сорт грозде, много изражливо, не е десертно или винен сорт, тъй като има винени сортове, които много често боледуват. Това е стар сорт, даже той някъде изобщо е забранен за отглеждане. Ето това е другата асмичка, има хубави гроздаци. Значи аз в този двор съм от миналия май месец, значи от лятото на 2023-та. Закупих този двор тук, това място, и тези асмички не бяха, никой не се беше грижил за тях. Дори комшиите му посъветваха да ги махна, но аз ги оставих и ето сега за първи път. Не са ръсени с син камък, не съм ги използвал нищо, освен масло от ним. Един път е напръскано с 2% ним и после повторих след една седмица с 1% ним. Ето тук имаме единствения десертен сорт грозде. Това също е млада асмичка. Това е афус или българ афус. Десертно грозде, стар сорт. Внесено това грозде е внесено още от времето на османското робство в България. Също изключително издръжливо грозде. Също за първи път дава тази асмичка. То това е асмичката. Ето тази асмичка. Младичка е. Също е пръскана. Ето. Също е пръскана два пъти с масло от ним, за да запазя гроздето. Има хубави гроздаци. Също издръжлив сорт грозде. Тук е оформено и насам. Те първа се развива тази асмичка. А това грозде винен сорт е пръскано и то само с масло от ним. Три пъти съм го пръскал. Един път с 2% и другите два пъти с 1%. Срещу лозова цикада, но тя се появи пак. Върна се. Но зърната са много здрави. Не са нападнати от уси. За разлика от синия камък, който се налефа и трудно може да бъде махнат, трябва да се изкисва в оцет, нима няма никакъв проблем, измива се лесно, абсолютно безопасен е. Но има много цикада, но вече не представлява някаква опасност за гроздето. Просто успях да си запазя гроздето и без синия камък. Преди ползвах син камък, т.е. бордолезов разтвор, но откакто открих, че нима работи, вече бордолезовия разтвор е в миналото. Нямам представа обаче какъв е този сорт грозде. Винен сорт. Ето и тук насам, но има цикади. Има летът, но пък гроздето е много хубаво. Едро, запазено. Бера си от него, ям си. Аз не правя вино. Ето колко грозде има.
нависнало. Ето зърното с такъв размер, някой ако познае сорта, сладко е. И има семки обаче. Ето как, какво представлява самото зърно. Е, хубаво грозде. А това тук са две млади асмички, розов отел. Също е пръскан само с масло от ним. И има много грозде. Асмичката е младичка, тъничка, ето. Но дава много. Също много ароматно грозде. За ядене става. Него съм го пръскал с ним по време на цъфтеж даже. Може би и да има малко страничен ефект, защото не всичките зърна успяха да вържат, но беше нападнат доста от лозова цикада и когато пръсках другите асми, напръсках и тази. Заради това гроздето е така, тук там има липсващи зърна. Същото е и тук насам. Ето това е пак розов отел, не е пръскан с бордолезов разтвор, няма нищо синьо по него. Късам си гроздче, това зрънцето, и ще го ям. Той е с специфичния аромат на отел, но ето също млада тънка асмичка и отрупана с грозде. Мога да кажа, че маслото от ним работи превъзходно. Поне в моя случай това са винени сортове. Макар, че съм използвал и за един десертен сорт, Афус работи нива на 100%.